Алекс Ю Шоу. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Алекс Ю и вие гледате шоуто на Алекс Ю, където ви вдъхновяваме да живеете един живот, който наистина си заслужава. Днес ще говорим за здравето, как да го подобрим. Най-прекрасната тема на нашите предавания – здравето ти. И темата на тези 300 секунди е: какво правя аз, след като съм преял, когато се случва да преям? Какво правя след това, за да чувствам по-добре? И очаквам вашите коментари в кутийката отдолу. Какво правиш ти, след като преядеш, за да чувстваш по-добре? Какви са твоите навици или какво си научил ти? С очакване да ги прочета. Сега, какво правя аз? Нищо. Две неща правя. Първото е нищо и второто е рефлектирам върху това как се чувствам. Какво имам предвид по твърдото нещо? Нищо. Първото нещо, което нашето тяло иска да направи, когато преядеме, е да търси още неща. Защо? Защото преяждането е много трудно за твоето тяло. Може би най-тежкото нещо, което може да направим за нашите тела, от гледна точка на здравето, е преяждането. Няма по-тежко нещо от това нещо. Така че, когато сме преяли и ние като преяждаме на най-различни видови храни. Меса, протеини, риба, картофи, хляб, ориз, сирена и така нататък, десерти, алкохол, се превръща в една голяма топка нищо вътре в твоето тяло. И е много объркващо за твоето тяло. Слага тялото под един физиологически стрес, който не мога да го обясня с думи. И затова тялото ти може да иска други неща. Например, може да иска вода, може да е жадно. И ти можеш да си мислиш, ако изпия една голяма чаша вода, ще чувствам по-добре и е добре за кръвоснимането, чул съм го, особено топла вода или с малко лимон. Това са глупости. Само прави задачата на твоето тяло още по-тежко, защото разрежда стомашните си сокове и прави този кълбалък в твоето тяло още по-голям и още по-трудно за разграждане. Така че това е едно голямо не. Второто нещо е тялото може да иска нещо сладичко или нещо друго или нещо соленчко, защото е изгубил толкова много витамини и минерали в тази тежка работа за да справи с това преяждане, че сега търси, което изглежда като повече храна за тебе, но всъщност търси качествена храна, минерали, витамини, качествени хранителни вещества, които са липсвали или които са изтощени сега от твоето тяло. Но не го обърквай това нещо с повече храна. Физически ти си я толкова много. И последното нещо, което може да искаш да направиш, е това, че като хора ние сме свикнали, когато има проблем или когато нещо се е случило, да искаме, трябва нещо да направя. Какво съм учил, какво съм разбрал, трябва нещо да изям или да направя, или да ида за едно тичане, или да изпия, както казах, една чаша топла вода, или нещо трябва да направя, защото съм преял и ние сме свикнали, като имаме проблем или нещо се случи, веднага да търсиме голямо решение. Да правим нещо. Трябва да направя нещо, защото нещо се случва, аз трябва да направя нещо за този проблем. В този случай не трябва да направиш нищо, освен да дадеш почивка на твоето тяло, за да се справи с това преяждане. Когато сме преяли, изчакай 2 часа, 3 часа, 4 часа, 1 ден, 2 дена, докато се върне гладът, докато тялото се е справило истински глад, празнината, докато тялото се е справило с това огромно количество храна, защото то отнема много от твоето тяло. Така че нищо не можеш ти отвънка да направиш. Спри да искаш отвънка да направиш. Дай на тялото възможността да се справи с това преяждане. А какво можеш да направиш ти? Втората точка тук е да рефлектираш. Как се чувстваш? Това правя аз. Когато съм приял, което сега се случва изключително рядко, дори почти никога, е защото съм рефлектирал предишните си случаи, когато съм приял. Как се чувствам? Тежко ми е. Не мога да спа. Имам киселини или на другия ден съм изключително изморен и така нататък. Всички тези чувства съм ги свързал с преяждането. Отново и след време тялото ми отвътре, защото е добило тази мъдрост, иска да избегне тези чувства неприятни след преяждането, които следват с часове и дни. И затова вече не преяждам, защото имам мъдростта. Не защото е добро или не, да го направя, не, защото правилно или неправилно, не. Как се чувстваш? И това е най-важното нещо. Ако чувството да искаш да преяш сега в момента как се чувстваш до преяждане все още е силно и трябва да го изпиташ отново и отново, прави го, но ще дойде момент, като рефлектираш, не искам да си усъм повече така. И ще го избягваш, ще видиш, че няма да преяждаш. Скъпи приятели, това бяха 300 секунди на тази много важна тема, за която често говорим. Напишете вашите ми коментари какво правите вие след като приемете. Това беше какво правя аз след като приемам. Нищо и рефлектирам. Две прости неща. Аз съм Алекс Ю. Удоволствие е да те вдъхновявам, да живееш един живот, който наистина заслужава. Спомням с много радост, здраве, щастие, значимост, успехи.
До утре, скъпи мои приятели, с много, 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 много обич и една голяма прегръдка. Чао!